Здравейте на всички отново и на феновете на българската нумизматика. Тук искам да ви покажа една монета в много рядко качество. Това са 20 стотинки 1981 година. Като от тази година, ако изключим едната и двете стотинки, които са Народна република България, следващата най-рядка монета от тази година е 20 стотинки. Така, тук при мен имам две аналогични монети, едни и същи, ето 81 година 20 стотинки и тази. Каква е разликата обаче между тях? Те са съответно сертифицирани, грейднати. Тази е MS67 качество, нормалните си 20 стотинки, докато тази е Proof 66. Самата матрица на тази монета е много по-добра и затова така е оценена. Вероятно има и по-високи грейдове на Proof. Не съм гледал в компаниите PCGS, NGC как са грейдовете, понеже не ме интересуват много, но то с просто око дори на живо си личи разликата. Вижте тази МС-ката. Вижте и тази Proof, която е. С много по-хубава матрица е правена. Това исках да ви покажа тази монетка, Proof, която е, и да направя сравнение с МС-ката. Ето така, ако може да се види разликата в матрицата като качество. Това е от мен за сега. Който желае да получава известие, когато качвам ново видео, може да ме последва. Благодаря ви за вниманието и до скоро.